това събитие. Здравейте! Благодаря на всички посетители и участници, че дойдоха и обозиха Дните на изкуствата и занаятите в централни хали. Пожелаваме си ни много красиви, цветни и изпълнени наистина с много творчество дни. Разгледайте всички възможни щандове. Някои от дните ще има и различни участници, така че може да дойдете и няколко пъти. Събота и неделя ще има и работилници, така че заповядайте да се насладите на това събитие максимално. Благодаря, пожелавам успех на организаторите. Нека това се превърне в една традиция. И на вашето внимание шоуто. Нека да започне. Семира Белиденс, Ивелина Казакова. Ако ви хареса това, което ще изпълним, можете да я потърсите за частни уроци. Тя е отворена. Маестро, музика!